Амбицията на дядо ми Крум, мечтата му беше да бъде космонавт. 10, 9, 8. Пак го успокоявам, му казвам, да, пак нося каска, но не съм нали точно космонавт. 3, 2, 1, старт! Ляв 44 къс 200. Исках просто една ладичка да имам, с която вътре с ролбари, която да си я карам по състезания. Изобщо никога не съм мислил за някакъв вид класиране. Ние отиваме абсолютно на всяко едно състезание с амбиция за първо място. Ралито Не е нито работа, нито хоби. То може да се определи дори с една дума – страст. За поредна година в Сърбия отсечките са много атрактивни, изключително хлъзгави трасета. Много бързи, с страшно много фракция, пясък по завоите, камъни. всяка една врътка 360 градуса си в 800 грама. 5 евро и 30 цента. 65 на 100. Затова се маркират гумите, за да може с гумите, с които излезнеш, с тях да се върнеш и те ги проверяват. Тръпнеме от нетърпение. Не, дай твоята. Хващам волана и газ. Хайде, бате, концентрация! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. След втория завой тази престартова треска изчезва и остава единствено и само дълбоката концентрация. Десен две привери вън, с ля 33-50, десен 3 бърз 50, ля 32 привери, ля 32 привери с десен 4-100. Пилота се превръща нещо като в машина, като в робот и единственото нещо, което го управлява с тази дълбока концентрация е този навигатор. Десен 3-2-2 с ля 22 вън, ля 22 вън с ля 3 привери, ля 3 привери. Определено имам това усещане, че го контролирам. Десен 21-50,
Десен 21, 50 през Гърбица, ляв 5. Преди старта на всяко състезание имаме 2 или 3 опознателни дни, възможност да минем 2 пъти по всяка една отсечка, за да може да направим записки. Минаваме абсолютно като туристи, в смисъл със стандартен автомобил, минаваме двамата, значи Крум ми казва завойте. 1 е най-затворения завой. 5 е най-бързия завой, най-лекия завой. Ляв 5, деса! Всеки един завой е индивидуален. Просто казано, те са два, ляв и десен. Но по самата характеристика, те са над 10 000. Ляв 32 бърз, 50 през Гърбица, десен 2 привери с ляв 44 кът, 100! Десен 4 вътре през Гърбица с 50, след Гърбица ляв 3 с внимание, след Гърбица ляв 3 с внимание, десен е! Той ми казва, този завой е десен 1, примерно, и аз го записвам десен 1. И моята работа на състезанието, аз да му го кажа този завой десен 1, както той ми го е казал, не както аз го виждам. Ляв 43, 150, на Гърбица 10, 22, ляв 21 вън с десен 4, 150, десен 4, 150, Аз съм неговата памет, да. десен 3, ляв 3, с десен 33 с внимание, с ляв 34, 50, десен 3 вън с ляв 22, десен 3 вън с ляв 22, с десен 3, 100. За мен навигаторите са изключително смели хора. Мога да кажа дори луди. В по-големите случаи спуканата гума е дясна, не е лява. Храстите като бият в колата, щупеното огледало, дясното не лявото. С десен 32, ляв 32 с десен 2, отклоняваме се вън, задръж отворен. Ляв 32 с десен 2, отклоняваме се вън, задръж отворен. Десен 2 вътре, ляв 5, 50. Финал! Колко фана? 6:04. Всеки един технически проблем води до загуба на време. Цялото внимание, всичко е насочено към пилота или към автомобила. Той не кара добре, или колата върви много добре, или не върви колата, или той кара много добре. Не е той. Не е само той, не е само колата. Хайде, бате, концентрация! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Изгасна. На всяко едно състезание, самата подготовка нашата, нали, на пилотите, навигаторите, на механиците, на целия екип, на менеджерите ни, винаги трябва късмет, без късмет не става. Изключи. Тръгвай, бързо, бързо, бързо.
Не може бе, Пепи. Добре, не е с много газ. Рестартирай пак. Понякога нещата не зависят наистина от теб в живота. Но ако се бориш наистина до последно, дори да не стигнеш до очакваната цел, поне ти знаеш, че се борил до последно. И това ти дава наистина вече мир. Финал! Победата наистина е нещо, което е много приятно, дава самочувствие на един човек, но загубата трябва да мотивира спортиста 2 пъти повече. И целият отбор. Хайде, бате, концентрация! 10! Ля 43, 10, 21! 20, ля 22,